И здравейте, приятели, аз съм Ярослав и днешното видео ще играем Roblox и на Roblox ще играем тази, как я викаха, Steel Blame Road и така. Само да ви кажа, че ще има вцуване, нервен и още много неща. Само това ви казвам. Отвъди се чуе пайля се, what the fuck. От сега почнах what the fuck. Ще ме извините, но после ще видите как ще се нервя, ще ми крадат всичко. И че ме заключват. Абе чувай, ай спри ма, котко. Мати котката. Само Илов при мен има драска. Изчезвай! Бе, човек! Ай, смотай са, бе, котко! Смотай са! Знаеш колко ме бърка, че идваш? Не мога така сега. Прави го, котка. Много искам да ви покажа котката, но... Не знам как. Мислете сега да дойде някак. What the fuck, бъгна ми! А не. Ауа! Свети Господ да ги гръмне тия хора. Така. Абе, тая котка спри се, бе! О, бати котката, бе! О, да виждам нещо хубаво. Мамо! Господи! Ау, плиз, без да му ударите с бухалката. Мамо! Боже! Оня вместо да му удари с бухалката, че вяка си заключи това. Ако питате, ще имам 7 милиона, но аз преди буквално играх и само ви крадеха това и аз си продах всичко. Добре, кажете да видим ония човек какво друго има. О май гад, има някаква панда. Legendary, да, ще взема. Ама чакай да видя само колко такова. Чакайте, изчакал. Всъщност, такова. Значи, как ги викаха? Бананини и капучини, аз пък бананини. В кащата. Тази тук. Чак ще прочета просто. Жимпанзини, бананини. Може лечендари. А пък дава по малко пари. Вижте. Не дава по милиони. Това пък още дава към 20, ама не е милиона, де. Знаеш, човек, аз те отивам да ти крада. Мамо! А сега май Паша му открадна нещо и Паша се чуди какво го прави. Нищо, 4, 3, 2, 1, 0. Пандачини, бананини. Ето пак му открадах на то. Па той е много умен човек. Не знам отдек се е родил толкова умен. Ма все пак да е умен. Май та бека. Пау!
мене, брат ми. О, не! О, майко мила. Дай да взема това бързото. И да взема шамарките. Вижте от толкова има! Мамо! Вижте кой има даже. Има там оливчето, шпиониро, голубиро и това нещо. Мале! Абе, аз открена много искам къщичката така и там и я взех. Значи ще взема нещо. Кога има пример някой и ми краде нещо, ще правя така. А ти кога на нещо веднага лифна. Ея! Заради оня! Брат! Ще си крада много то. Много ще крада. Ще крада, ма. Мамо, бързо 5, 4, 3, 2, 1. Не видим, те ме удрят. Ма то без това не мога да го откраднеш. Що така? Може. Стил. Добре, ще умра и ще ми вземат нещо от моите. И тъма на минут... До еднакъв... О, има кравата! Крава се турнита! Мамо, ще открадна бързо! Бързо ще открадна! И ще веднага почва да мога да това букатини. Вижте, хора! На 20 нещо е. Аз му крада крава се турнита. Мислете да е открадна. Мислете само. Мислете си. Ея. Букука е така. Моля ти се. Ея! Мръсник мръсен, грозен. И какво правиш ми кръст? А ти Господа те гръмна и теб. Така. Извинявах се. Човек, сам са поливи тече, то ти се болели. Аз съм един зомби, едно зомби съм аз. Майко мила. Какво става да съм я краба или не стана? Защо се ми се случва нещо? Гледай. Сега, примерно, някой ще ме заключи. Ето, сега онази лифна. Това крава ли? Не. Здравей, приятел. Как си? Влизам. Аз влизам. Мамичката ти деба! Йой, не чак ме удря букука. Ето нас сега... Какво крадеш, ма? Какво крадеш, ма? Само няма да крадеш. Чува ли? Ма. Нормалница. Излизай, ма. Тя не може да се рестартира. Или е толкова просто. Не знам, ако е един от вас да гледате това видео, ако изобщо гледате. О, човек, защо има толкова яки неща, пък не мога да ги открия. Гледай, пак лифнаха. Букут се бръсти, бе!
може, бе? Има. Он изкара с кравата такова. Какво ще ми дойдеш да ми гледаш онова ли, бе? Ма това не ще да за дедовия. Опа, извинявам се. Бати ботката. Не знам от коя година е в Roblox. Ще ми идва той да ми краде това. Ще ми краде блейм ротове. Ма я чакай аз да отида да крада неговите. Ти пък бегай, бе. Отка. Аз съм много прост. От аз го ударих. И той сега заключи. Буквално. Не трябва сега да го ударям. А можех да запим, ама той сега е тук. Аз може да мина така. Да го трепа. И готово. Или просто може да отида при някой друг и да му откръгне на него блеймера. Не знам това блеймер ротовете на... Всички от малко когато викат 6-7 взех. 6-7 взех. Балеринката за мен. Моля. Yes, бе! Айде, повърти се по-бързо, ма! Балерина на нормално. Дай да пия кафе, ма. Salamino Penguino. Salamino магазина. Аз си измислям някакви други блеймеротове. Капучино с кафетата. Ето. Това е жена ми. Базикам се, това е на Тум-Тум на жената. Сега ще намеря Тум-Тум. Бай. Хур! Вижте толкова има. Има глобов фото един. Дрино ляка. Gangster Futera. Какъв е там? Айде, бе! Пръчки! Аз ще да парите. 72. То, пък какво можеш, бе? То как влезе? Не влезе. Но иска да влезе, ма ще влезе през крив макарон. Кога намеря края за турнита? Аз по с турнита. Абе, каква ще дадете? Ай, това не е възможно. Не е възможно. Това е да не бурбър патък мен. О, да, той е. То пък. What? Видите ли, че зад мен първо имаше я? Аз хора направих така и то му върна отбрат. Много е бъгавата игра. То така я съм. Чекай само. О, па чо, брат, има яки неща. Чакай да видя, ще лифна. Ще игра 90 нощи. По принцип аз тази игра много съм слаб. Не знам що. Но пли съм, не знам на нея. Дек си, бе. Окей, има нов сезон. Как па играща ти се... Ще дека нещо майте, поне...
Трябва човек. Бати, що го да така, бе? Бати бъгават. Или интернета ми бъга яко. Интернета ми е бъга на макс, как? Сега ако умра, не знам. Съм бати ботката. Това сърце, тук се е образувало като М. What the fuck? Това е. What? Има такива флейти. Ала, свер, яко. Нема що. Хайде, бе. Няма какво да такова. Оти намерих зеления пръстен. Ай, въгледам, че е мърси. Как не му стига на това? Вънка всичко. Вънка е пътя, е плаш. Вънка е плаш. На пътя какъв плаш, аз от тук мога да скокна от терасата и съм права във водата. На пътя деке. Само да не се удава, че толкова като знам, че навънка е водно. Базикам се. То не знам и таде. Не знам късено, че е плаш. Само се фърлям и... няма се фърлям, а ти има много коли. Където са заклещи. Една в друга и така. Само да скокна един път, удрям се в... Така и... лека ноша с мен. Пък и полицията, и пък линейката как ще дойде, и аз не знам. Аз ли съм кьорав, или така да си мисля? Аз съм кьорав. Оти как да съм видял тази къща? С рибките. Това е невъзможно. Това е за първи път да намеря пак едно такова. Базикам се. Аз съм намеревал съм такова. Но я следвам. Пак да идват тия. Какво е? Гледай. Хора, аз ще гледам, че